Добър ден, започват новините в 13 часа. Аз съм Асен Манасиев. Протести блокираха района на Народното събрание. Две политически формации искат оставката на правителството на Николай Денков. В този час протестират членове и привърженици на партия Възраждане. До тях са и симпатизанти на левицата. На място има много полиция, както и водно оръдие. Още сега ще разберем от Иван Кънчев. Здравей! Здравейте! Протестът тук пред сградата на Народното събрание започна преди един час, точно в 12 часа. Сега ще видите и картина на живо. По-голямата част от протестиращите днес тук очевидно са от партия Възраждане. Те искат оставка на новият кабинет Денков Габриел, тъй като според тях той е зависим от Съединените американски щати. Тук има изключително много полиция. Дори сградата на Народното събрание е обиколена от метална ограда, която трябва да спре протестиращите, ако случайно решат да тръгнат натам. Малко по-късно тук на този протест ще тръгне на шествие към триъгълника на властта, където са Министерския съвет и президентството. Какво обаче заявиха част от протестиращите пред нашата камера? Нека да видим сега. Нашите искания са оставка на правителството. Защо? Друго няма какво да кажа. Защо? Какво означава това? Идеологиите им. Заради цялото им управление, мислене и всичко. Те не са започнали да управляват реално? Достатъчно направиха още първите няколко часа, ако забелязахте. Благодаря. Искам да ми управляват хора, избрани депутати, но които да мислят за народа, да са от народа, да мислят за народа. Против съм всякаква чужда намеса и присъствие. Това е причината да съм тук. Този момент пред протестиращите говори лидера на партия Възраждане Костадин Костадинов. Нека пак да кажем, че след това протестът ще тръгне към триъгълника на властта, така че центърът на София ще остане затворен за движение с автомобили поне още няколко часа. Информация на Иван Кънчев. Благодарим ти. В следващите дни парламентът ще продължи да е арена на горещи политически събития на фона на очакваното решение на Висшият съдебен съвет за това дали главният прокурор да бъде отстранен предсрочно от длъжност. Иван Гешев поиска да бъде изслушан от парламента. Изричното му искане е това да стане на закрито заседание заради, цитирам, чувствителна информация за корупция по високите етажи на властта. Следващата седмица Иван Гешев ще бъде изслушан и в Страсбург по случая Барселона Гейт. Серия проверки след разследването на Нова за наличието на тайнствен апартамент в болница Лозенец. Софийската районна прокуратура проверява става ли въпрос за длъжностно престъпление. А след излъчването на материала и новият здравен министър професор Христо Хинков се ангажира да провери всички обстоятелства около луксозното жилище Фантом. Свързахме се и с бившия служебен министър доктор Асен Меджидиев, който отказа да даде подробности около казуса, но уточни, че проверката на вътрешния одит във ведомството все още не е приключила. Нека сега да припомним основните акценти от материала на Михайла Карабельова за луксозния апартамент в болница Лозенец. В началото на годината ръководството разбира, че в една от най-големите болници у нас има заключени помещения. Оказало се, че никой не разполага с ключ за тях. Болницата свиква вътрешна комисия. В присъствието на тази комисия беше отворен това помещение. Как? Вие нямате ключ? С ключар. По така предварителна оценка това са около 500 квадрата. Това са няколко помещения. До него се стига само с един асансьор, който е с чип. Никой от болницата няма достъп до това ниво. След като са отключили апартамента, се оказало, че в него липсва голяма част от оборудването, а вътре били намерени, цитирам, необясними неща. В тези шкафове в момента са празни и има останала част от апаратура, която най-вероятно може би е служила за някакъв вид наблюдение в структурата. В една от стаите има дори и кухня. В така наречения апартамент има и още две стаи. Легло не намерихме. Има нещо, на което ние нямаме отговор. Нещо е вадено от тавана. Най-голямата изненада се оказва обзавеждането на една от двете бани, разказва заместник директорът. Ще видите едно доста сериозно джакузи и сауната. Тя си е ползвана. Можем да предполагаме, че това нещо се е случило в периода, в който са се извършвали строително-ремонтните дейности на операционния блок. Около 2014 година.
Справка показва, че в този период директор на лечебното заведение е професор Любомир Спасов. Пред Нова дългогодишният шеф на болница Лозенец обясни, че знае за съществуването на този апартамент. По думите му, той е бил построен през 2008 година и е с изрядна документация. Сегашното ръководство на болницата е сезирало полицията и прокуратурата. Напрежение на граничен пункт Кулата, туроператори твърдят, че има проблем с преминаването на автобусите с пътници. Забавянето е било с часове, огромна колона има и от леки коли. Антон Чавдаров с още информация сега. Тони, здравей! Здравейте! Високи температури и все така дълга опашка тук на граничен пункт Кулата и към момента дължината на колоната достига може би около 3, че и повече километра. Шофьорите са категорични, че според тях има как на границата да се повиши темпото на проверки, така че автомобилите да започнат да бъдат пропускани по-бързо. Знаем обаче, че традиционно проблемът там е свързан с така решението на гръцките власти да не отпускат достатъчно служители, което в отделния периоди затваря част от гишетата и така в момента опашката от около 3 км изисква горе-долу около 3-часово чакане на високи температури. Това, което разбрахме е, че на другия граничен пункт Илинден и Сухи положението е доста по-оптимистично и там не се чака толкова дълго, но така или иначе знаем, че Кулата си остава основния пункт с Гърция, през който пътуващите предпочитат да преминават. Какво казаха шофьорите? Голяма част от тях все пак не бяха особено изнервени, предвид това, че минавайки границата се отправят към морето и това до някъде запазваше доброто им настроение. Ето какво ни разказаха част от хората, тръгнали от България към Гърция. На жегата трудно се чака. Винаги е било така. Не сме изнервени все още. Отиваме на хубаво място. Къде отиваме? В Гърция, на Кавала. За колко време? 7 нощувки. А на Кавала не беше по-дома през Силинден и Сухия минете? Еми, не преценихме на време и минахме от тук. И вече беше късно? Вече беше късно, да. Горещо е. Почваме вече да се изнервяме. Еми, казаха, че откарва всичко в системата. Нормално е. Преди не беше, сега е така. Жегата е добре. За разлика до сега дъжд, омонтана ни отдави от дъжд. Това е гати. Кошмар. И така дълго чакане, в което са замесени освен българските шофьори, много сръбски и много румънски туристи тръгнали към Гърция и озовали се тук на тапата на граничен пункт Кулата. Все пак очакванията са, че в близките часове опашката ще намалее, предвид факта, че все пак по-късно през деня едва ли толкова много ще са пътуващите към Гърция. Това е за сега от тук. Антон Чавдаров за ситуацията на пункта Кулата. Благодарим ти. И сега за едно друго затруднение за пътуващите затвориха главен път Е-79 в участъка между Люти дол и Мездра. Причина е следващ етап от изграждането на новото трасе. Трафикът се пренасочва по няколко маршрута, които свързват София с Северозападна България. Романци, откъде да свия сега? През мост си хърш. Координацията не е никак проста. Трябва в пете области съвместно с екипи на МВР и екипи на АПИ да започне поетапно с живо присъствие, за да могат да се насочват гражданите. Първите няколко дни ще е така. Отсечката е изключително планински терен. Той е труден за работа и преминаването през отсечката по време на извършване на строително-монтажни дейности в този етап нататък е изключително рисковано. 9 от всеки 10 българи имат собствен дом, отчитат брокери, а само за година у нас са сключени близо 250 000 сделки за покупко-продажба на имоти. Все повече наши сънародници инвестират в жилища и в чужбина. До кога ще продължим да купуваме дом на всяка цена? Отговорите тази вечер в темата на Нова. Сега тук се качваме на втория етаж. Това е банята. В момента си търся жилище и за мен е важно да бъде къща. Защо? Защото аз съм от малък град и съм израснала в къща. Освен по-големи апартаменти и къщи, след ковид-кризата българинът все по-често търси и дом извън града. Хората започнаха да търсят възможност да придобият собственост в по-спокойни места и курортите, малките общини в Черноморието бяха идеални. За последните 10 години 10 000 българи са закупили и имоти в
Гърция? В Гърция клиента търси по-скоро близостта с природата, тази дистанция в състрояването, която не намираме в България. Но това, което е интересно, че през последните две години той активно насочи вниманието си към Дубай. Пазара там е най-гъвкавия и най-отворен към капиталите от цял свят. Той позволява лесно да се придобие имущество. Дубай е единственото място, единствения пазар в момента в света, който позволява да направиш един марш на печалба от 30 дори 40%, ако закупиш имот в много ранен етап на строителство и го продадеш в периода на изграждане. Но също така купуват, малко е тъжно да си го признаем, но с цел да диференцират риска, не вярвайки много в бъдещето на нашата страна, на Европа. Все повече българи купуват жилища там, където смятат, че техните деца биха могли да продължат висшето си образование или професионалната си реализация. Има много жилища в Швейцария, на българи в Виена, в Германия. Напоследък, особено хората, които имат по-динамични професии, които пътуват повече, или технологичният сектор, който пък пътува виртуално много по света, се насочиха към Америка, една нова дестинация. Няма данни за замърсяване на българските води на Черно море след разрушаването на язовир Каховка в Украйна. Това показват данните от мониторинга, който беше възложен от Екоминистерството на 8 юни. До момента е установено замърсяване само в район на Одеса. Математически модели ще трябва да покажат потенциалното разпространение на това петно към нашата територия. Сега към обвиненията срещу Доналд Тръмп. След изнесените доказателства, вината му изглежда очевидна, казват преподаватели по право и бивши прокурори в Съединените щати. Снощи стана ясно с какво разполага федералното обвинение срещу бившия президент. Тръмп твърди, че е невинен, но доказателствата срещу него изглеждат солидни. Милиардерът е обвинен в лъжесвидетелстване и възпрепятстване на правосъдието. Силно впечатление прави и обвинението, че Тръмп е отнесъл дома документи за ядрената програма на страната и за способностите на американските оръжия. Причината защо милиардерът би взел тези документи остава неясна. Прокурорите казват, че Тръмп не само е излъгал, че не е взел документите, а когато му били поискани с официална призовка, отказал да ги върне. За мен едно от най-изненадващите неща в това обвинение е колко тясно е бил замесен лично Тръмп в местенето на тези документи. Буквално кои кашони къде да бъдат сложени. Колкото по-замесен е бил, толкова по-трудно ще може да претендира, че не е знаел за документите или нещо от сорта. Но извън това не трябва да забравяме основното. Няма нито една извинителна причина, поради която той да отнесе такива документи в дома си. Нито пък може да има извинение за това, че ги крие от Националния архив, ФБР и разследването. Тази злоупотреба с обществено доверие ще бъде в основата на обвиненията. Борис Джонсън напусна депутатското си място и казва, че е жертва на целенасочена кампания, така бившият премиер на Великобритания изпревари събитията. След излизането на доклада за неговото поведение като министър-председател, той вероятно щеше да бъде принуден да напусне. Джонсън е разследван от парламентарна комисия за многократно въвеждане на заблуждение на депутатите. По време на строгите мерки срещу коронавируса, той е заподозрян, че е организирал забавление на Даунинг Стрийт. Джонсън настоява, че е невинен и губи поста си, по цитирам, изключително недемократичен и тенденциозен начин. Една невероятна история от Колумбия. Повече от месец след самолетна катастрофа, 4 деца бяха намерени живи в джунглата. Те са от едно семейство, като най-малкото е на една годинка, а най-голямото на 13. Самолетът, в който пътували с майка им и двама пилоти, се разби на 1 май. Всички възрастни на борда загинаха. Издирвателните екипи обаче казаха, че не са намерили тела на деца. Така цяла Колумбия започна да се надява на чудо, докато вчера армията не обяви, че чудото наистина се случва и децата са намерени. Те са в сравнително добро здраве, вече са говорили с двамата си дядовци и са настанени в болница за обстойни прегледи. Президентът на Колумбия нарече развръзката магия. А медии коментират, че децата са от едно от индианските племена в Колумбия, заради което имат повече умения да се справят в джунглата.
Щастливи сме, че всичко завърши така. През цялото това време нито можехме да спим, нито да се зарадваме на нещо. Всичко ни се струваше мрачно и живеехме в автоматичен режим. Когато чухме, че са ги намерили, можехме само да благодарим на Господ. Четирите деца са истински герои. Нито са имали оборудване, нито някакви технологии, на които толкова разчитаме вече. Но са имали воля за живот. Жълт код за проливни валежи и гръмотевични бури в Югозападна България. По-интензивни валежи с гръмотевични бури след обед се очакват в планинската част на областите Благоевград, Пазарджик и Смолен. За денонощието ще паднат около и над 35 литра на квадратен метър дъжд. Още за капризите на времето след малко в прогнозата. На финала над 600 танцьори от най-голямата русенска школа за народни танци и техни приятели от София се хванаха на благотворително хоро. Каква е каузата, ще ни каже сега Наталия Йорданова, която също е на площада в Русе. Здравей! Здравейте! Да пренесем доброто с хорото. Под това мото наистина тук на площада пред общината в Русе се събраха повече от 600 танцьори. Само преди минути дунавски гайди, а след това момчетата с тъпани и знамена дадоха началото на голямото танцуване. Виждаме наистина танцьорите са стотици. Не можем да ги приброим, знаем поне, че са минимум 600, тъй като призива е и към гражданите да се включат, да дойдат тук на площада. За да кажем каква е благотворителната цел, за която тези хора са тук. Трябва да се съберат пари за изграждане на детска площадка и стрит фитнес, които обаче да са предназначени за деца и младежи с увреждания. За сега е определено само мястото. Това ще бъде младежкия парк в Русе. А тук на място са поставени кутии за дарения. Оставаме, за да ви направим съпричастни към атмосферата и в централните новини поново. Наталия Йорданова, благодарим ти. Така се разделяме. Приятен ден! Събитията, коментарите и горещите теми на твоя ден с мен Лорен Джова от понеделник до петък от 8 до 12 по Нова Нюс. Тази събота в офанзива с мен Любо Огнянов. Очаквайте. Кабинетът на Николай Денков и Мария Габриел пое властта с гласовете на ГЕРБ СДС и продължаваме промяната Демократична България. Каква ще бъде ролята на Делян Пеевски? Журналистът Петко Гюрчев.